Ναι, Νολί. Λιούμπο, Λιούμπο. Τι ράβο, τι ρεσέ, τι είμαι, πού δάπω, τι. Άρεστε, λέω. Ей, с мрънкането се оговорихме. До половин час, до преди половин час можеше да се мрънка. Дай една въжичка сега, господин Бачарло, да пробва. Господин Хмет, аз имам цялата отговорност. Значи аз имам отговорността, ако не става. Хмет е направил всичко до тук. Госпожата предлага и тя да помогне с охлаждането. Вижте, три половина ще е готов. Четири. Може и в пет, бе. Ето, вижте, ето, това е позитивно мислене. Знаеш какво каза госпожата? Ма ние не бързаме за никъде. Ма няма за къде да бързаме. Може и катирим, бе. Сега, момчета и момичета, трябва да има ред. Представете си, до година, тук ще, нали, до господин кмета, как да ги редиме? До година бъчвата първо ли да я сложим или бъчвата да я сложим до година последна? А? Значи първо слагаме свинското и винското ще е. Значи е тук, където е господина с мустаците. Ето точно тук слагаме бъчвата си, представи до година. Голямо ябълско вино, нали? Живот и здраве! Сега обаче, двете маси да дойдат тук при мен. Момчета, махнете предниците. Любо! Любчо! Вижте сега как дава време на уричито, на манджата да отдъхне малко, да стане по-вкусна. Сега ще ви помоля всички леко да се отръпнете тук. Къде са моите приятели от общинските, а така служби. Всички вие тук назад. Назад. Много ви моля. Назад. Тук, от тук няма да давам. Ту ви е ясно, нали? Вече сме в Европа и отзад не давам. Даваме само отпред на опачка. Сега тези неща може да ги подадеме и от тук, за да не ги пренасяме. Сега всички искам, ето от тук, госпожо, назад. 2 метра назад, за да може да прехвърляме загрежение. Давайте назад, назад, да не ви удариме. Госпожо, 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 и както искате. А така, сега назад, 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 давайте още малко, още, още малко, дай изнеси го това направо нататъка. Те, ние тук ще сложим масите, няма смисъл даже от друго. Колега, назад, якенцето, господине, а така, дайте се, дайте, а, дайте, чакайте, чакайте се. Няма страшно. Има почти 3000 порции, не може да ги изядете толкова бързо. Айде сега дайте масичките, моите момчета. Това може да остане тук. Не махнете колко ще кажа нататък, го оставете, за да е по-лесно. Е нататък, го оставете, че по-лесно ще става. Само да ви кажа, от тук няма да давам. Редът ще е от там на сам, така че ако искате да получите храна, от другата страна. Ей тук, момчета. Обръщай. Абе, маестро, дай малко музика като за усмянка. Е, там, до края, до края, до края. Чук, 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 навътре, навътре. Завърти другата. Не, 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 тук път, път, път. Остатъка за обиколета. Ето, че имаме и топъл хляб. Сутринта изпечен, ямболски.
Уважаеми приятели, моля ви, не се блъскайте. Имайте предвид, че и най-новите формули, дето ги рекламират по телевизията за пране, трудно перат петната от червено пиперче, сочно свинско и кисело зел. Затова, моля ви, не се блъскайте. Ето този младеж, нека се дигна ръката. Ето, почти колкото мене на килограми ще стои тук. Ще влизате малко по малко, ще има заснички, ще има и хляб, имаме и вилички. Аплодисменти за Роската, която е сега ще почне да сипва. Аплодисменти за нашият екип. Аплодисменти за община Ямбол и за нашия слънчев кмет. Аплодисменти за нашите приятели от МАК номер 1. Защото се номер 1, прекрасна кладница с прекрасно свинско. Запомнете ги, те са ваши градски тук. И разбира се, възпитаниците на Алеко Константинов, които ще помагат за това да разсипем бързо всичките тези много хиляди порции. Не се прошка, не забравяйте да се обадите на по-възрастните. А ако имате някой по-млад приятел и искате наистина взаимно да си простите, го направете вие, не го чакайте той да го направи. Аз от Ивачаров и целият ви екип ви пожелават хубава пролет, незабравими мигове и път към голямият християнски празник, който започва днес и се казва Великден. Да сте живи и здрави всички, до година отново сме тук, живот и здраве, с свинско и с почва ямболско вино. Музика!